И какво става, хора? Аз съм Лян Проби и днес ще направя видео на един мод, който се казва Balkans Weapon мод. И ето тук са всички оръжия. Да, имам и други модове, като например Craftable Animals и Too Many Items и блок. И да, и на тях ще правя ревюта, но направя поредица модната, само да добавя наши модове. И нека започваме с самия мод. Той добавя оръжия, както може би знаете. Значи, само да ги вземам. Първото е копия. И какво може да прави то? Минус 2 knockback и плюс 6 атак damage. Значи, то прави 6 атака. Само да взема някакъв мод. Те са от друг мод, ама нищо. Да, имам и damage индикатор. То може да се фърля и прави по 6 damage, иначе се прави по 7. Има... от тук може да го удряме. Има и Halberd, което не знам какво е. Гадва копия. Значи с това би по-малко. Сигурно му взима по-малко. Значи това би по-малко и сигурно му взима по-малко durability. А с това му взима повече. Не знам. Следващото е Battle Axe, която взима по 8. Опа, забрах. Значи това е минус 8 attack speed, плюс 2 knockback и 6 attack damage. Това минус 5 attack speed, плюс 1 knockback, 6 attack damage и игнорва едно армор. Така че ако зомби е примерно с chain armor, той ще го пропусне. Следващото е crossbow, който се зарежда като задържите копчето, лявото и стреля така. Удар 20. Следващото е москита, което бие най-много. И то ще го убие на... И то бие 20. Следващото е джавелин. То са фърга. И бие по 4 демидж. Така бие по едно, да. Следващото е буздоган, което по 4. Бие по... мисля, че 10 демидж. Следващото е дагър. Той има минус 2 knockback и 6 attack speed, но той може да удря много от близко. Не знам, защото тук нещо е бъгнато, гледах на доя версия, може някъде от тук само. Аз съм на стара версия. Ето да не отидем много натам. Че аз отидох доста натам. Тук пак са бъгват, не знам, защо са бъгват така. Значи после е хамър, динамит, това ще го покажем най-накрая. Това и... Значи това си е обикновен хамър, който е така. Минус 5 attack speed, плюс 3 knockback и има 7 attack damage. И бие 7-8. И да, той може да... Ако се зареди някога, после. Значи катаната е 6 attack speed, минус 4 knockback и 4 attack damage. Значи тя не взима никакъв knockback, но по 5 е доста бързо. Значи това зареди ли? Значи. И прета, съседите. Му взима 30-те. Значи това е мускет, обаче има нож, който би по 7 damage. Има бумеранг, показвам само диамантените неща. Хвърляме го, той се прибира. Спокойно се го вземете пак. Накрая ще покажа рецептите. Това е... как му беше името? Блундарбърс, не знам как точно трябва да се превежда. Има оръдие, което не знам как да ползва. Да. Има запалена клечка, която гори. Динамит, който след малко гърми. Да, значи станаха пистолетчето и така ще ви покажа рецептите как се кръстят. Така, значи ще ви показвам с една по една. Първо започваме с Poison. Този път ще го преклечим тук да не бяга. Значи това е пистолета, който мисля, че имаш 10 взима. Другото, значи. Това е
Болгън тръба, която има различни стили. Това е Poison, която е 6 секунди. Имаме Poison 2, 6 секунди. Какво прави? То с май се бъгна. Ето, този път е по-лошо. Имаме Slowness 2. Стрела, която дава му Slowness за 20 секунди, а не 18 опа. Нищо. Само да го направя... чекай. Логна. Time set 0. Малко по-така трябва да стане. И още една всички се казва от Poison Dart. И тази е за Hunger. Пак е 18. Ето. И сега има Hunger. Да. Сори, малко ми лагва, защото има много мобове. Ще ги изключа. За всеки случай. Окей. Значи започваме сега с крафтването. Значи копието се прави с пръчки и тук дърво, камък и така нататък. После това диамант, то пък се прави така, изисква 3 диаманта. Не знам защо, но явно трябва да правя. Значи Diamond Battle Axe, не знам защо, мисля, че не знам защо, но май се обърка с чука, защото чука има 2 пръчки така, 3 пръчки така е тук. И получава, да, така се получава брадва, Diamond Battle Axe. Опа. Следващото е хамъра, който ви казах как се прави. Така. Diamond Warhammer. Diamond Knife се прави така. Или така. Ето и как се прави мускет с байонета. Трябва да го правиме, защото има много малко. Така. Diamond Flare се прави така. Аз лично не бих използвал, не знам, на мен ми е тъпо. Джавелина се прави така и получавате 4. Следващото е мускета, който ви иска това. Гънстока се прави така. И това се прави ето така. Мускет барел и гънсток и се получава мускет. Следващото е кросбол, нали патроните няма ги показвам, защото то би трябвало да има всичко. Ето кросбол, изкалък, айрон. Оп. Се бъркам копчето. Това е кросбол болт, който мисля, че това трябва му са нали патроните. Болгъна се прави с Sugarcane, много лесна рецепта. Лично бих използвал Болгън, обаче тя не би. Аз не знам. Това е динамита. Това е рода, който иска. Това няма го показва, защото не знам за какво работи. Тренинг дъмито, което може да си го използвате за битки. Diamond бумеранга, нали бумеранзите. Бумеранговите и аз пък бумеранзите. И последно катаната, като се прави така. И да, сега може да си тренирате, да ги целите. И това ще е за клипа. И да, мога да направя поредица модната, само ви кажете. И бай-бай YouTube!